Сега за БСП ще говорим с Татяна Буруджиева. Четин Казак от ДПС е казал пред Дневник, че поведението на Сидеров е недопустимо, но то не е от вчера и от днес и че движението ДПС нямат официална позиция, защото са във ваканция и това ще направят, когато се върна в парламента. Вероятно във вторник ще имат група. Във вторник ще ми гостува, апропо да кажа, и заместник-председателя на парламента Алиосман Имамов. Така че ще говорим и за всичко това. Госпожо Буруджиева, вие казахте в началото, че най-вероятно БСП ще гласува за падането на имунитета на Волен Сидеров. По-интересното е, ще гласувате ли той да бъде отстранен като председател на комисията, която оглавява сега? Сега по повод на двете гласувания казах, че ще изработиме позиция, но всичко това, което включително цитирахте и господин Кутев и госпожа Илияна Йотова, виждате, че пак ви казвам, няма възможност да се проявява двоен аршин. Гласували сме по един начин за имунитетите на Цветанов и на Бисеров. Вероятно ще повториме своята позиция, защото става въпрос за принцип. Позволете ми да не се съгласи с госпожа Атанасова, защото тогава, когато има подобно поведение от страна на всеки един депутат, трябва да има реакция. Не е въпросът дали е лидер или не е лидер един политик, за да се получи тази реакция. Защото всички ние сме народни представители и трябва да спазваме първо ние законите. Защото какъв пример даваш да създаваш закони и след това да не ги спазваш? Това е ужасяващо, което се е случило. Точно така. Вие представяте ли си тази жена, ако не беше дипломат, може би нямаше да има такава реакция? Всъщност, защо Външно министерство... Не смятам, че реакцията трябва да се формира от това дали някой е дипломат или не. Аз просто смятам, че има допустими и недопустими действия, затова са законите и правилата. Що се отнася до това дали да е председател на тази комисия, аз силно се надявам и смятам, че трябва да проведем разговори с партия Атака, тъй като това е място и пост, за което партия Атака предлага някой. Той не е предложен, защото е лидера Сидеров или така нататък. За всяка една комисия има подобни предложения. Атака, след като Сидеров е няма лидер, значение. Аз смятам, че това е парламентарната практика. Трябва да проведем разговор, защото и той ще каже, да, махнете ме. Първо трябва да видим какво ще стане с имунитета му. Нали. Смятам, че нещата трябва да бъдат такива, че да работим всички за образа на това Народно събрание. Няма как да се дискредитира до такава степен едно политическо поведение и в същото време това да бъде човека, на който се разчита за антикорупционни мерки. Макар че в интерес на истината до този момент тази комисия си върши добре работата. Но тук става въпрос, политиката много добре знаем и двамата, че знаците и интерпретацията е много важна. Апропо, какъв знак дава това Министерство на външните работи с това, че мълчи? Все пак, макар и смекчена, има реакция на френското посолство, което е реакция на френското външно министерство. Дори нямаше нищо. Тишина. Аз смятам, че това е защото всеки трябва да реагира първо, бързо и незабавно, когато става въпрос за собствените му граждани. Що се отнася, ако ме питате защо няма реакция на институциите спрямо това поведение, тъй като е възможно да се получи така дипломатически скандал и гаф с поведение. Гаф е мека дума, затова се спрях. Не е точната дума, която употребявам. Според мен би трябвало реакцията да бъде на ниво институции, което е по-високо от, така се каже, външно министерство. Тогава кой трябва да реагира? Виждате, че реакцията на вътрешно министерство до тук и на прокуратурата. Да се надяваме, че външно министерство е предприело всички крачки, за да не се получи дипломатическия скандал, което е по-важната му функция, ако мога така да се изрази, да защити все пак образа на България, доколкото. Вие сте шефка на политическия кабинет на Сергей Станишев. Как го анализирате? Едва ли ще ми кажете съвсем откровенно, но явно е, че Волен Сидеров се готви за избори. Влиза в кампания. Защо не отидете на избори различни от европейските, които така или иначе ще се проведат? Защото парламентарните избори, за разлика от европейските, са избори, които
като си говорим за сигналите и знаците, които парализират, така да се каже, работата в една държава, тъй като цялата администрация започва да чака каква ще бъде властта и какво ще се това прави. не означава ли, че администрацията е политизирана? Не, това означава просто, че администрацията в крайна сметка е орган, който се ръководи от някакви политически позиции и политики. Тоест, дали ще има смяна в политиката или няма да има смяна в политиката, е много важно. Затова усилията ти да не отидат на празно. Значи ти работиш в една посока като администрация, защото определени политики трябва да се реализират. Идват избори, задават се, така да се каже, избори. Администрацията започва да не си дава толкова зор, защото това са напразно хабене на усилия, не знаеш на къде ще отиде всъщност политиката. Вие не се притеснявате, когато си обсъждате всички тези теми с Станишев, че може да бъде разклатена коалицията. От Волен Сидеров пада му имунитета. Вие казвате, махни се от комисията, той казва, няма да гласувам за вас. Аз не харесах много и фона, който беше на новините, защото в смисъл такъв, че Атака единственото нещо, което е дала като възможност след изборите на 12 май, е да функционира Народното събрание. Но Атака действително с нито едно гласуване не е направила политическото гласуване на подкрепа, за да се казва, за да се слага този фон. Златния пръст. Има кворум и другите решения са гласуване. Има кворум, за да може да работи Народното събрание и аз лично смятам, че след като са минали едни избори и след като партиите са казали, че признават тези избори, след като и партия ГЕРБ го отнесе до Конституционния съд, стана ясно, че има решение, редното е да се работи в парламента. Останалото, какво ще се стане като натиск, ще се вземат ли едни или други решения, е работа наистина на парламентарен дебат и извън парламентарна дейност на партия. За да свършим с казуса Волен Сидеров, не ви ли притеснява, че тези телевизионни или ГМО партии, както ги наричат, всъщност замърсяват политическия пейзаж? Защото, ето, Сидеров може и да не се класира на следващите избори, въпреки че той започва кампания, обаче има партията на СКАТ. Кой плаща за партията на Бареков? Чии корпоративни интереси стоят за всички тези партии, ГМО партии, както се наричат? Тук ще си позволя като политолог до някъде да ви отговоря. Това е едно от последните най-интересни неща, които се анализират от политическата наука. Връзката между... Не, в чужбина. Освен Берлускони няма друг телевизионен лидер станал такъв заради телевизия. Тук става въпрос за връзката между качеството, нивото и начина на функциониране на медийната система, изборно законодателство и реално качеството на демокрацията в отделни страни. И разбира се, Италия е на единия полюс и ние сме страшно близко до Италия. Тоест, според мен, ако ме питате за прогноза, няма лесно да се оттърсиме от този тип неща, защото трябват много дълбоки и сериозни промени в тези три фактора, докато обаче, на другия полюс са Швеция. Не са Берлускони, нали? Когато казвате, че сме да ви близо. кажа за италианците, за италианците, вероятно, ако ги питате, те ще ви кажат обратното. Тоест, за тях не по-малко зле е, че реален олигарх ги управлява, а не се крие зад някой друг, нали? Не си създава медийната партия, той се застава пред нея. Благодаря за този добър отговор, защото вие всъщност казахте кой стои зад тези партии. Олигарх. Ние за това твърдиме, че трябва да има много сериозна битка и с монополите в различните сфери, и в този смисъл и с свързването на политиката с икономически интереси, което е олигархията. Но това, за съжаление, от това, което установих от краткото си пребиваване на това политическо поле, е, че желанието това да стане бързо е много далече от възможността то да стане бързо. Кой удря спирачките в България? Трябва да ви кажа, че става въпрос за много пари и за много сериозни интереси. Те свързани ли са с геополитически интереси? Включително, вероятно е и така. Знаете, че не обичам да влизам точно в този тип сценарии, нали, колко всичко е на сценарий в света. Но истината е, че видяхте какво се случва всеки път с голям стратегически обект в България. Чухте, че Волен Сидеров ще протестира пред американското посолство. Това е много показателно. Следва и пътя на парите. Сега
Аз лично смятам, че е нормално всяка една голяма или малка държава да има своите интереси в България. Ненормалното, според мен, е да не можем ние да си формираме собствения национален интерес. И за това смятам, че ако има някои ценни неща, които са се случили в последните 6 месеца, то това е два пъти повторения апел да седнем, да започнем да дебатираме нашите национални интереси. Независимо от това колко се мразим или се обичаме един друг. Съгласни ли сте да бъде удължен срока, да има втора кандидатура, а не само състезание с един кон, който, апропо, госпожата, все пак има и някакви съмнения около имотното й състояние? Има такива неща в медиите, които се появиха, но аз по-скоро фиксирах вниманието си върху реакцията на етичната комисия съдебна, която единодушно прие нейното обяснение. Не знаеме точно каква е информация тя е дала, защото става въпрос за лично обяснение. Аз смятам, че най-редното е, за да се затвори тази тема с обвиненията, лично да си каже човек публично за какво става дума. Защо да няма още един кандидат? Защо да няма още двама? Имаме Защо беше тази процедура по време на връх Коледа? Значи, наистина съм малко далече от тази ситуация, но онова, което е дадено като предложение, чисто професионално смятам, че е добро. Оттам нататък, ако има съмнение в личността на някой, той трябва много бързо и качествено да Ясно е това. ги Защо да отхвърли. няма още един състезател? Защото сме номинирали един. Добре, нека да номинират и другите. Имаше си срокове, защо не си ги спазват? По време на Коледа. Не, те не са по време на Коледа. В трите дни между двата празника. Не, но това тези срокове не са известни сега между трите дни на двата празника. Какво ви пречи да се съгласите с предложението на ГЕРБ и на неправителствените организации да бъде удължен този срок? Толкова време не е имало главен инспектор. Значи, аз не мисля, че има някаква пречка. В интерес на истината ние нямаме широк вътрешен дебат. Юристите, които са от БСП, са предложили тази номинация. Предполагам, че ще се вземе доброто решение. Тоест, ако наистина се прецени, това пак ще бъде дебат във вторник, дали да се удължава срока или не. Няма някакво застопоряване, ми е мисълта, нито на юристите нашите, нито на Точно за това заинатяване, което говорихме, докато вървяха материалите. Докато сме още на тема, Темида, какво мислите за това да бъдат криминализирани, най-грубо казано, папарашките снимки? Аз да не мога да снимам на ски пистата или вие да не снимате на плажа? Аз лично смятам, че това трябва да бъде в други закони, ако трябва да се затяга режима, но не и в наказателно-процесуалния. Това, което обаче искам да кажа за наказателния кодекс е, че все пак искам да кажа две добри думи. И те са, че след 4 години усилия, защото това не е просто работа само на това правителство, госпожа Златанова успя да финализира текста за наказателния кодекс. От тук нататък смятам, че в ръцете на нас политиците, парламентаристите от всички политически партии, на гражданското общество, на професионалните среди, е да направим един по-сериозен дебат, за да може текстовете да бъдат достатъчно добри. Но е много важно да покажем пред европейските институции достатъчно воля, защото много дълго време го бавим тези промени, които те искат. За снимките. Не, за снимките не смятам, че трябва да бъдат и смятам, че това ще излезе от текстовете. Просто не е нормално да е там. Като говорите за гражданското общество, тази проверка на НАП по искането на ВМРО срещу Българския Хелзинкски комитет не ви ли притеснява? Аз смятам, че не е добре, когато с икономически инструменти, ако щете с инструментите на властта, на държавата, се злоупотребява. Минахме в едни такива периоди, знаеме какво правиха и с кметовете, и с другите NGO-та. Разбрах. Благодаря ви за краткия отговор. Влизаме във важната тема за евроизборите. Ивайло Калфин ще бъде ли, хайде да не е водач, но в листата на избираемо място? Аз смятам, че това е силно възможно, тъй като говорим за един добър професионалист, човек с опит, а БСП е доказал, че не се лишава лесно така от кадрите си. Да. Стига, разбира се, и той да има своето желание, все пак той не е член на БСП. Тоест? При желание той да бъде в листата, смятам, че няма начин да не трябва ли да му бъде го сложим. Предложено, например, от Сергей Станишев? При всички положения ще му бъде предложено. Просто казвам, че трябва да има желание от двете страни. Защото е много знакова фигура.
Аз смятам, за това, че което става в БСП? Винаги съм поддържала позицията в БСП, която не винаги е добре разбрана, включително и вътре в БСП и приета, че нямаме много сериозни кадри вътре в България изобщо, за да може да се лишаваме лесно от тях. БСП е партия, която може да бъде отстранена от обществения живот и от управление само ако не съществува. Точно с такава задача са се загърбили две групи хора. Едната напусна партията и създавайки нов политически проект, започна опити да изважда БСП от управлението с атаки. Другата група е вътре в партията и уж чрез дискусии упражнява натиск срещу ръководството. Красимир Янков, БСП. Значи, що за дебат има, след като така се говори вътре в партията? Всеки избира начина, по който ще каже публично нещата, пък и не само публично, и на дебатите вътре в БСП. Аз лично бих казала така. Най-добре е, когато се заемеш с политика, имаш политически позиции или създаваш политическа организация, да се фокусираш върху собствените предложения и смятам, че това е по-позитивно. Всъщност БСП, това е едно от нещата, които я правят жизнена, въпреки над 100 годишната история в политическите процеси в България, че въпреки трудностите се умява да си направи дебат, включително и вътре в БСП, по повод на политики. Защо не озаптите Румен Гечев? Защо когато имате хора като Петър Кънев, който даде най-смисленото, поне за последните месеци, чуто от мен предложение да бъде отменено отработването на почивните дни, защо вместо да говори Петър Кънев, говори Румен Гечев и казва, че ще се махне плоския данък в момента, когато се гонят инвеститорите с такса 20%? По повод на личностите ще кажа, че всеки харесва един, не харесва друг. Сега, по повод на плоския данък е по-важното да кажем. Първо, няма никаква логика да се водят разговори за данъци веднага след приемането на бюджета, така че в БСП такива разговори не са водени. Всичко това проистече от една публикация журналистическа, която се базира включително и на факта, че има такова обещание в програмата на БСП. Но истината е, че в студията обикаля и ги говори тези неща. Да, и той по същия начин говори на база на обещанието, което е в предизборната платформа. Истината, според мен, е, че БСП не прави една много важна крачка. Тоест всичките обвинения във връзка с плоския данък бяха, защото хората с най-ниски данъци също плащаха плосък данък. Сега това нещо е премахнато и това е важната крачка за БСП. И според мен другото по-важно нещо, което е в платформата предизборна, това е семейното подоходно облагане. Разбира се, че диференциацията в данъците върви към... Това са стъпки към семейно подоходно облагане. Но според мен е работа вече на правителството с бюджетите да покаже какво иска да направи. Госпожо Буруджиева, говорим за знаците. Ние го казахме. Не, въпреки това, което казва Корнелия Нинова, че са били създадени нови работни места. Не, Корнелия Нинова не каза такова нещо. Тя каза 20 000 работни места са създадени от септември насам. Данните на Евростат са, че няма промяна в безработицата. Няма промяна, защото най-вероятно, сега ще ви кажа, защото октомври месец приключиха редица програми по заетостта, които са европейски програми, т.е. излизат нови безработни. Това, че така е. Почти влизаме в американския сценарий. За съжаление, нещата в пазара на труда са доста динамични, но добре е, че с тенденциите и в Европа е добре, че сме и България на тая тенденция да запазваме равнището, защото щеше да бъде много по-лошо, ако бяхме в дисбаланс. Така, трябва да завършваме. Евроизборите, какво би било успешно представяне на БСП според вас? Според мен, успешното представяне на БСП е да вземе първо място. Сега бройки. Минимума, според мен, към който трябва да се стреми БСП е удвояване на евродепутатските си места. Тоест, лично аз бих сложила като една задача за изборите 8 депутатски места. Много амбициозно. Да. Добре. На изборите трябва да се поставят амбициозни цели, за да се постигат победи. Възможните. Много благодаря, Татяна Буруджиева, политолог, депутат от БСП и шеф на политическия кабинет на Сергей Станишев, който вероятно гледате какво става и в Румъния.